Вижте този блясък, когато намерих това парче преди 4 години на един черен път край Царево, бях убеден, че държа обсидиан. Кариера озунчета за обсидиан. Старата техника, с която са добивали инертния материал. Ето тук може да видите. Вулканично стъкло. Се образува в скалата. Това по-тъмното лъскавото е вулканичното стъкло. Ето това са парчетата, които успяхме да извадим миналата година от тази кариера. Като виждате, на част от тях има характерния мидеслом. Тук има едно, което е малко по-различен цвят, кафене. Има и интересни сферолити в него. Ще се опитам да щупа някои от тях и да пробвам да видя какви парчета ще излезнат, като мисля, че потенциално това е най-добро за очупване. Обсидиан точно не е, пак е вулканично стъкло. Води се смоляк. Смоляк се различава от чистия обсидиан по по-високото съдържание на вода и характерния по-матов восъчен блясък. Успях единия да го щупя, както виждате, вътре има много хубав блясък. Не се получиха много идеални парчета за рязане, но е това тук да го изпробвам. Виждате, не е от най-острите, така че обсидиан със сигурност не е, но пак се води вулканично стъкло. Ще се опитам ето това, този стъклен капак да го надраскам с едно парче, да видим резултат какъв е. Ето това ще използвам. Има по-остри ръбове. Щупи се, супер крехко е, но пък драска стъклото, както виждате тук. Доста сполучливо, което показва, че е по-твърдо от стъклото и пак насочва към вулканично стъкло. Това е от кариерата, която преди около 50-60 милиона години по нашото Черноморие е имало много вулканична активност. Това беше всичко. Благодаря ви за гледането и до следващия път.